трябва с нашите действия следващите дни и седмици да накараме цяла България да повярва. Има все още някои, които не вярват. Някои са и в София. Не непременно в правителството. За мен е важно всички българи, без значение от тяхния цвят, без значение от тяхната позиция, да са единни по темата енергетика. Да се караме по всичко друго, но по това единни. И двамата генерали да бъдат така добри да седат на една маса по тази тема. Това трябва да чуят от Раднево днес. И днес в 5 часа при премиера това ще му кажа. И утре, в други ден, извинявам се, в петък, след обяда, при президента Радев, това ще му кажа. Заедно за България. Всичко останало трябва да стане страни. И когато в Катовице седне президента на републиката, той трябва заедно с правителствената позиция да почувства силата, която идва от вас, от нас, от всички българи, и да е твърд. Защото, както каза министър Петкова, битката не е свършила. Тя даже май не е почнала. Тук, в следващите седмици и месеци, ще се решава кой, колко и какво. Не само за Парижското споразумение. Не само за това как и по какъв начин емисиите ще излежат в следващите дни и седмици. Аз съм убеден, че те ще излежат по друг начин. За добро или и за лошо, Европа ще бъде различна след изборите за Европейски парламент през май. И това трябва всички ние да използваме. Националната сигурност, националното като цяло, ще бъде много по-видимо. Европейското сигурно по-малко видимо. Европа на нациите, но и Европа на работещите българи в тези предприятия, които дават гаранциите за това, че ще ни има. Ще ни има като нация, ще ни има като индустрия, ще ни има като бъдеще въобще. Не знам колко от вас вярват, че човек може да издържи при минус 10 градуса вода в морето часове наред да плува. Не знам дали всички вярват, че това е възможно. Един българин го прави, приятели. Петър Стойчев плува часове наред в минусовите води на океана с километри. Значи може, трябва да повярваме всички. Да повярваме, че имаме бъдеще. И да накараме тези, които не вярват, да ги принудим, ако трябва, да повярват. И да действат после, освен да вярват. Всички ние трябва да си дадем сметка и да убедим бюрократите в Брюксел, че ако няма ток, ако няма ток от въглища, това, което ще бълва в атмосферата от печките на твърдо гориво, ще цъпа много повече. Трябва да си дадат ясна сметка, че не тецовите замърсяват всъщност. Не тецовите са основния замърсител. Друго е решението, ако мислим за климата. Защото ние трябва да живеем на тая земя. И няма работни места на мъртва планета. Това е вярно. Но е вярно, че не ние сме виновните да се влошава положението с климата, а много други фактори. Уважаеми приятели, сигурен съм, че следващите седмици ние ще бъдем още по-единни. Сигурен съм, че това, което днес правителството е подготвило за позиция за Катовице, ще търпи развитие. Ние искаме още по-голяма конкретика. Искаме още по-конкретни и ясни ангажименти, които трябва да бъдат разписани. За да може, както казаха колегите, както казахте вие в декларацията, до края на февруари да се види хоризонта напред. Министър Петкова каза, до година това е гарантирано. Но 2020 ще дори като утре. И тогава ще бъде късно да мислим. За това сега трябва да мислим, сега трябва да действаме, за да гарантираме за следващите десетилетия, че България ще има национална енергийна сигурност и всички ние тук, които стоим, ще имаме работа за нашите семейства и ще имаме бъдеще за нашите деца, така както казвате днес. Така както България чува днес КНСБ от Раднево с този възглас. Какво казваме? Искаме работа! Искаме работа! Искаме работа! Искаме бъдеще! Искаме бъдеще за нашите деца! И искаме сигурност! Искаме сигурност! Искаме сигурност! Искаме сигурност!